ныне и присно и во веки веков. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззаконие наши. Святей и постелись немощь наших, ради Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже есть на небесех, да светится имя Твое, да царствие Твое да будет, воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Смирно Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за мира свыше и спаси наши души. На Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за високопреосвященнейший митрополит наш и за честното пресвитерство Дяконства Христа, за целия причи народ, Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за този град, за всеки град, село, страна, в никой с вера живеет в тях. Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена. Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за да се освети тази вода със силата действие. Истинът на светието, Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за да слезе върху тая вода учтителното действие на свръхестествената Троица, Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за да бъде тая вода лична душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за да и се изпрати благодата на избавление и благословението Йорданово. Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу нас и помолим, Господи, помилуй, за да се избавим всяка скръб, гняв, беда и нужда. Господу нас и помолим, Господи, помилуй, защити и спаси, помилуй, запази ни Божие с Твоята благодат, като спомним всички свети и пресветата, пречиста, преблагословен, славната наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си и един други цели наш живот на Христа Бога да предаде Тебе, Господи, защото на Тебе права всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Господу да се помолим, Господи, помилуй, Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико правици, които си молят, и прати Светия Твой Дух и освети тази вода, и дай да приемащи Твои раби, Красимира, Совка, Нико, Илия, Силвия, Емилия, Йорго, сестровници и приятели. Примахме страната прошка на греховете, изцелени от Бога, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърдяване и освещаване на домовете им, очистване на всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото си благословен и прославен с пречестния благ, животворач Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочестивия и христолюбив български народ и го запаси под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, високопреосвященнейшия митрополит нашия Никички, наши Христа брати. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които сте тука и се молят. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, слъвще бъдат всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващи наши братя, уния, които са тука и които по външна причина отсъстват. Помени, Господи, братя, на които са в плен и скърби, и помилуй тях и нас. По великата си милост избавяйки ни от всяка неволя, защото Ти си изворът на истината, Христе Боже наш. Затова слава Ти отправим с безначално, Отец, Пресветия благ и животворач Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин.
На Господу да си помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе Боже наш, Ти си ни заповядал да се трудим да изкарваме насъщния си хляб и да удовлетворим нашите телесни духовни потребности. Но не всяко наше дело предприятие според нашите слаби човешки сили. Сам Ти си казал, че без Тебе не можем да правим нищо. Ти помагаш на всички, които със вяра Те призовават. Затова и тези Твои раби, които предстои важно и трудно дело преди да го започнат, прибягват към Твоята божествена помощ, за да могат да го започнат Твое име с Твоя подкрепа, да го завършат благополучно в Своя полза и за Твоя слава. Посочи им против, Господи, пътя, по който трябва да вървят, бъди винаги с тях, укрепи ръцете им, помага им и устрани от пътеките им всяко дяволско крещение, всяка спънка. И нека успешно преодолеят всяко затруднение, тъй като познаят Твоята сила да прославят името Ти пред всички дни на живота си. На Господу да се помолим, Господи, помилуй. Човеколюбиви и всеподатели, творчи, създатели на всичко, Господи Исусе Христе Боже наш. Ти си казал с Твоите пречисти уста, без мене не може да вършите нищо. Като приеме прочие с вяра от душа и сърце това, което си казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всемогъщ, прави всичко, каквото пожелаеш, Ти помагаш на всичко сфера, призвават на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те, всеблаги Господи, благослови доброто намерение на тези Твои раби и им помогни в предстоящата им работа. Прати им ангел-пазител, който да възпира и отблъсква всички противодействия на видимите и невидими врагове. Дай им мъдрост, сръчност и умение, да лесно и успешно да вършат своята работа и да дадат добър край. Защото нашите помощники на Тебе прославим с Твой безначален Отец при Светия благ и животворящ Твой дух сега и всякога и во веки веков. Амин. Спаси, Господи! Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на съпротивния даруе и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. Там да растет.